Здравейте хора, аз съм Терминатор 4 9000 БГ. Днес ще покажем днес ще ви покажем какво ще им покажем, брат? И говори по-силно, защото не те чуват. Говори по-силно, кажи какво ще правим днес. Там ли си? Ехо. Хора явно не ме чува. Ще видим днеска Майнкрафт сервер. Аз ще играя там. Той ако иска да дойде, човек и лав Skywars. Чакай, аз да се направя. Колко неща трябва да тегва за това? Потегаш приложението и после... не знам, мисля, че за телефона е нужно... Мисля, че е нужен... Не, че е нужен рута ми. Нещо за телефона трябва да направиш някои други работи с компютър и такива глупости. Не знам. Лайде първо да изиграем един клип, да им покажем. Не е ли... Няма ли да е по-готино така сега? Окей. Така. Снимаме от името, понеже... Айде аз да чакам в Skywars, да знаеш. Чакайте, че съм се направил. Чакам те в Skywars. Classic Vic. Мисля, че бях Classic Vic, да. Защото ме включиха като Classic Vic. И затова линк в описанието няма да има. Явно. Мама ти да има. Идваш ли в сервера? Защо не мога да снимам с това приложение? Не знам, аз ти казах, че за телефони май не става. Айде идвай в това. Айде, че сигурно на клипа, както ми бъгва в играта, в клипа сигурно ще бъгва много. Съжалявам, ако ще бъгва, просто може да имам някакъв проблем, но ви казвам, че в игрите, като влезем в плея, няма да има никакви бъгове. Идвай, брат. Идвай, че чакам та тук. Аз съм в Classic Vips. Манинката ти шига да и бубате. Тъпото е, че, брат, мога да снимам само още 2 дни, така, клипове и това ще е последния път, защото ще имам много работа, почвам даскало и няма да мога да снимам известно време. Всъщност даже няма да мога да снимам и ще снимам от телефона. Какво да ти кажа? Чакай тихо. Ще ми кажеш ли? Какво да ти кажа? Ще ми кажеш ли? Аз ли? Не. Ще ми кажеш ли? Ще ми кажеш ли? И... Така спиша тук. Наша там си говори или не знам какво прави, докато аз тук играя паркур. Не знам как ще се отрази. Как може да виждате забито, но за съжаление нямам друг избор. И зато и... Мага крипа! Значи, рекордейбъл става и за Майнкрафт, въпреки при многото обстоятелства. Майка ти крипърска! Брат, бутнаха ма! Че съм тъй. Да не псувам, че... Аре, идвай ме, брат, няма чакам 100 години. Да почвам ли игра? Чакай да пром... Такова... Команда Ender... Man. Не, няма. Айде аз тям на битките там да се бие като някакъв тапак. Все пак ще ми правиш ли компания? Да, естествено ще съм с проспектор, да. Да, ще съм проспектор. През майката курвата ще съм проспектор. The game started. Good work, the game playing. В Skywars. Идвай в Skywars.
Яко е, че може да снимам клип и да го кача. Майка ти са те стенцата. Ей го хора нашия човек. Ей го нашия човек. Ей го брате. Ей го то зеления пич. Айде върди картофа или тенцето. Кое ще водим? Ай картофа тогава. Айде идвай. Идвай, айде на 3. 1, 2, 3. Влизай. Яко влязох в игра. Ейта брат, съседния остров сме. Виждам та там. Съседния остров. Споко. Значи ме има пусна с цяла броня явно. Явно. Окей, там дали още по-яки неща. Имам купчета до някъде. Нещо скочи в моя ум. Даже станах по-бърз и от кошум. И тогава разбрах. Нали, брат? Айде, аз тръгвам към средата. Отивам да ръчна средата. Или при теб да дойда, не брат, аз отивам да ръчна. Е, ти си близо, брат, ти си близо. Аз не съм близо. Не, нямам стигнат той. А нямам кирка, мама ти. Спирай. Колко мисли? Не, брат, няма ми стигнат блоковете. Да, ще скоча от тук. Аз не съм от... Той на всички е ми е ясно, че няма да успея. Явно не мога да ни чупе или... Аре, ще ми го дреш ли? Аре, дай ми го! Ни го да. Явно не се чупим. Човек! Чуваш ли ме? Чуваш ли ме? Чуваш ли ме, бе? Ехо! Брат ми, чуваш ли ме? Бе, хора, едва ли ме чува. Сигурно е афъка, хора. Сигурно е афъка. Ме да не го пресняваме тогава. Едва ли има нещо такова. Майка ти, паднах в проклетата дупка! Не. Паднах аз, хора, паднах. Брат, паднах, чакай да го напиша, ще силно ли мъча. Брат, паднах. Гого. Звънни. Казвам ми да му звънни. Звънни ми. Абе не бе, карай. Ма той лепна. Силно да не ми звънни. Ясно. Ясно. Да, горе не. И за той не ме чува. Ясно. Окей. Значи, ако ви харесат тези клипове, пишете в коментарите и ще правим още такива клипове с моята браточка. Не знам защо го започната и така. Много срамно. Така, тук е много съмнително да се бък между островите. Няма вътре честве, това няма честве. Нима кефило изобщо. О, даже и тук има. О, тук има място. Това тук. Аха, ясно. Чакайте малко да му звънна, че... Няма доста пак тук.
ама нещо става. Ако стават такива бъгове, да снимаме, просто няма да стане як клипа. Айде, чакам те в лоби. Аз няма да играя. Защо? Какво е станало? Трябва да отвориш само с говори. Добре, ще ми даш съвети. Окей, аз ще вляза с картофчето тогава. Не. Майка ти тъп. Еми хора, ако искате, това ще е за този епизод. Станаха малко агресивни нещата, защото имаше много глупости, много псовни. Или не много псовни. Клипа мисля, че може да е станал малко минути, но аз се радвам, че бяхте с нас и дано да ви е харесал. Майка. Еми хора, това ще е за днес. Довиждане.